Поне ако мисли, че имам гадже, ще стои надалеч. Да? Извинявай, а Клио какво ще каже? Не знам. Може би ще осъзнае какво е загубила. Хрумна ми една идея. Ами ако се преструваме, че сме заедно, така ще уредим всичко с един удар. Държим Рей на страна и караме Клио да ревнува. Това действа само по филмите. Но пък ще е забавно. Свири на мен.